са някой леко атлет, брат. Бяга, паметаеш, нагоре-надолу. Ето е леко пошлял. Там глечката. Не знаеш 7 лева за двоен чиз, ще дадеш 7 лева за 2,40. Чуй да не оня от една кутия да ти зашуя. Между... Мяза малко. Мяза, да. Мяза малко. Пичко правиш там, ме? Добре, що се режеш върху за маската? Кой скарам по вода? Ще скача. Вера ще скача, да знаеш. Предупредил съм те.